Добро утро на всички. Ние си поприказвахме, днес влязахме малко по-рано, така че Силве, готови сме да ни показваш отново глашата, нали Добре. така? Да, А, добре. Започваме само леко раздвижване на рамената, малко да подобрим кръвообращението нагоре-надолу. Ако имаме добро кръвообращение, лимфата ще се движи по-като Спиди Гонзалес. Лекичко. Така. Сега слагаме ръце на ключиците и много нежно изтегляме шията по диагонал от брадичката в едната посока и в другата посока, без много силно да разтегляме. Приятно напрежение. Връщаме се и размачкваме ушите с показалеца и палеца. Размачкваме ги. Може и по-динамично, за да се посъбудим. И малко изтегляме нагоре, в средата и настрани и надолу. Така. Слагаме си някакъв подходящ продукт. По избор по-мазен, на който не му е много богат продукта, може да си нанесе още един път, ако усети, че има нужда. Така че само отивам да взема телефона. Други. За да гледам времето, вие докато си нанесете продукта. И започваме. С сърцевидната част започваме от долната челюст, от средата навън. Дани вчера ме попита защо държим ръцете ми. Дани, фиксираме, значи няма конкретно предназначение, просто като сложим ръката, по-лесно се получава изтеглянето и имаме едно като фиксиране в коя част работим, така че започваме с сърцевидната част, по долната челюст, през ушите и по страничната линия на шията до ключиците. Повтаряме го различен брой повторения, в зависимост от времето, с което разполагаме и от целта, която гоним. От 3 до 10 повторения. След това вие минавате с назъбената част. Дългата през долната част на лицето, от устата до ушите. Изтегляме. Главата стрим да е максимално полегнала и усилието е приятно, не е много силно, не е много слабо. Все пак тук имаме и лифтинг движение. След това придвижваме главата към носа и започваме от носа, тук където е усмихнатата линия, по скулата към косата. Трябваше да ви пусна музика. И с една от тези по-високите ръбчета на сърцевидната част минаваме под окото. Сега натискът тук е много нежен, просто леко преплъзваме и когато стигнем до слепоочета, повдигаме нагоре с усилие. Лекичко под окото и нагоре. И отиваме към носа. Значи слагаме глаща да полегне на носа. Започваме от точката в основата с полегнала глаша до точката ето тук в началото на веждата и леко завършваме с като пулсация, като натиск. Отново полегнала
Тази точка в началото на веждата е много възлова за околочната зона. Тя е така една от основните акупресурни точки за очите. И сега да обработваме коста около веждата с сърцевидната част. Може да сложим ръцете на междувеждието, за да имаме малко по-добро изтегляне. И започваме от началото на веждата до края на веждата да разклащаме с клаща сърцевидна част. След това слагаме пръстите на коста под веждата, за да не нараним окото, и започваме с полегнала глаша, може с вашата назъбената част да теглим нагоре. Ако някой има повече бръчици на челото, тук може да задържи по-дълго време, примерно не 3 повторения, 7, 8, 9, 10. И след това ще сложим, сега ще ви дам една друга техника, слагаме ръката на другата вежда. И с полегнала глаша минаваме от другата вежда през цялото междувеждие и през нашата вежда до края на нашата вежда. Идеята е да разкладим другата равнина челото, но да минем през междувеждието, тъй като там се получават много често огневните бръчки. Те са доста опорити и е добре да ги разклащаме и при едната половина, и при другата на лицето. Завършваме с масаж на слепоочието, с някой от на сърцето дъгичката, и преминаваме през усмихнатата линия и скулптурирането с пак сърцевидната част. Значи минаваме от долната челюст през усмихнатата линия. След това изтегляме през скулата до ушите. И отново. И отиваме към узните с някои от ръбчетата. Първо минаваме през горната узна, но ръбчето тук, където се оформя обикновено с молив, където се очертават узните, там разглаждаме с ръбчето на глашата. Първо горното ръбче, после долното. И след това минаваме през цялата устна, половината е устна, горна и долна. Лекичко. И завършваме с ключицата с сърцевидната част. И преминаваме към другата страна. Започваме от долната челюст, през ухото, шията до ключицата. След това с назъбената част в долната част на лицето от устните изтегляме към ушите. В средната част на лицето минаваме от носа отново към горната част на ушите, към косата. Винаги движенията са леко по диагонал нагоре. И под окото с сърцевидната част нежно, когато стигнем до слепоочието, изтегляме нагоре.
И след това минаваме през точката на носа. Глашата ляга на носа, през край носа и стигаме до първата точка в началото на веждата, коста ни ориентир, като завършваме там леко с масажче. В самата вежда минаваме с сърцевидната част от началото на веждата до края. Не спускаме по-надолу, за да не смъкваме и клепача, и веждата, и тези пачия крак отстрани, където се получават на очите, и тях пазим. Така, след това слагаме пръсти на коста и започваме да теглим нагоре. Нагоре минаваме цялото чело, половината чело. И сега слагаме ръка на първата вежда, ето тук над първата вежда, и с полегнала глаша разглаждаме от първата вежда през междувеждето, през нашата вежда, сега до края на нашата вежда, която обработваме. Отново минаваме междувеждието. Аз ви казах, че не е задължително, но тъй като това е проблемна зона, за това може да и правим превенция, като минаваме през половината лице и завършваме, нали, с междувеждието, и като обработваме другата половина, пак минаваме оттам. Така, след това преминаваме през скулптурирането с едното ръбче на глашата. Минаваме от долната челюст до носа с сърцевидната част през скулата. Това е едно от най-любимите движения на всички хора. Не знам защо, и на мен също ми е любимо. И отиваме към устните. Най-напред обработваме ръбчетата на горната устна и на долната. След това с глаща през целите устни. Завършваме като правим устата така, за да стимулираме кръвообращението още повече. Ето така. И леко натискаме глаща към нея. Завършваме с сърцевидната част на глаща, минава по коста на ключицата. И може и през блузата, с цялата глаша разглаждаме гръдната кост, защото тук има доста лимфни точки, така че каквото сме изтеглили от лицето да отива по пътя по-бързо на изхвърляне на токсините. И сме готови. Въпроси утре ли ще имаме? Силве, не знам, никой не е дал обратна Да, връзка дали иска да задава някакви въпроси. да. А Ако пък аз искате утре моите да ви... вчера си ги зададах. Не знам Да. момичетата. Ако искате утре нещо друго да ви подготвя. Утре Някакви... последно ли е? Да, Да. някакви упражнения, ако искате други, или за някоя част конкретна, ако искате, защото то... Нали, аз ви дадох за отделните части на лицето, ама те са много упражнения и не знам. Силва, за двойната брадичка ни е най-големия проблем на повечето дами на Добре, възраст. той аз така започнах фейс йогата с двойната брадичка. Ето. Това ми беше нали, нещото, което ме привлече. Добре, ще подготвя утре за Да, това е супер. двойната Тук е една брадичка. много дълбока бръчка и тук под брадата, Да. която преди не я виждах, обаче когато работя в Zoom
и камерата е отдолу, винаги И я тя виждам и свети. супер ме дразни. Да, Да. направо. Значи ще си Да. слагаш това, ще си слагаш компютъра по-нагоре, за да те захваща Да. ето така. Няма да Да. се вижда брадичката. М, Добре. Значи утре нещо ще измислим за двойната брадичка Супер. и упражнения за двойна брадичка и малко движения за двойна брадичка. Много благодарим, Добре. Силва, Добре. отново. Моля, Благодарим отново. Благодарим Супер. много. прекрасен и свежден ден. На всички. Чао. Прекрасен Чао, ден. чао. До утре. А, Чао.